последен нож в градите. Няколко месеца минаха, сега е ред на нов епизод. Ред е на римата, те не знаят, че останах маняка. Докато фалшификата ми закачам на главата, после ми ляга на тъшака, докато го ритам в устата. Интересно, често хората помагат, защото заради болката те съжаляват. Притиснат до стената, хиляди листи списах, но не спира ръката. Преди 2 години сам самичък положих основи, но само защото съм едничък опитват да ми сложат окови. Знам, че няма да ти липсвам, след като истина всеки ден виждам само актьори, зад гърба им режисьори, само за пунки филмите на Макс. Истинския нещо ми се губи, да се капут в уличния Холивуд, не мора сега. Обаче аз избрах да остана себе си. Целият музикален шит го правя за мене си. След раните остават белези. Можеш ли да мислиш или само шкафа с алкохол обичаш да чистиш? Мислиш ли, че всичките прегръдки, всичките целувки плюс виловки са само преструвки? Може би са реални, може би са от сърцето, може би душата си към камък сме прековали, може би сме замразили в себе си детето. Може би правим нещо полезно, може би правим нищо, мислейки се, че е нещо. Има ли надежда или може би няма? Зад усмихнатата маска душата е студена, реалността пък изкривена. Може би отровата бавно те убива заради някоя стара рана. Искаш, значи можеш, ако знаеш по-добре да действаш и после постигаш. Но стой си с кръстени ръце, тогава само ще останеш самотен и от миналото си отровен. Много лекета качват се на сцена, играчат на микрофона, като проститутки храчат, чужди пачки харчат и за крале се провъзгласяват, ама с картонена корона. Яките коли, силиконовите ти жени, поднаеме живота ти. Дори а ти си мисли, че си истинско MC, докато андерграунда в колата ми гърми. Трудно ли е да бъдеш истински, не физически, а духовно и мисловно порасни? Зная, че си изгубен по пътя труден, но когато падне се изправи, дори глезената те боли много ходене копеле преди да действаш мисли.